Знаеш ли как е крава на романски? Ега ти якото. Стига, стига, Войче, стига. Стига, така е добре. Дясно на борт. Боцман. За първи път виждам хотел с куче. Трансва гараж. Да. This road. Thank you. Моля. А how you call it? Трансва гараж? Райде. Айде пипни го. Айде пипни го ти. Ти го пипни. Фуууу. Яко. Дили майко. Чувствам се като на върха на света. Имаме блокирало колело. Диска е син. Давай. И не знам. Защо? И защо? Що? И защо да не ме пусна? Добре, не можеш ли просто като човек да ни обясни за какво става въпрос? Не да вика полицаите, не пускат. Задръж се едно, обаче. Добър ден. Къде пътува? Тръгнали сме до Румъния, има един път. Трансфер гараж Шен. Казаха да минем пред камионите. 5 евро ти е услугата за пристанищна услуга за автомобила ти е 5 евро. 9 лева и 87 стинки. И ферибот на пристанищна услуга за пътник 3 лева 15,60 общо. И 19 за ферибота. Демек 40 лева. И ако искаш е преплувай го. Що пак не виж я тука на островчето. 11,40 тръгва, ама от Румъния. Да. И пътува 50 минути от Румъния до България, а от България до Румъния е 30 минути. Ей, там има знак. Митьо да не плува. И влоги да не скача с алфата през кокчето. Да, да не се опитваме да минаваме по начина, по който си мислехме. Дисковете след над 300 км и Ришкия проход вече са се напаснали. Я дойде днеска, я не. Но тук минаме през Русия и си заминаваме. Да бе, тук сме дошли да се качваме на водата, бе. Но и там над водата ще се качваме. Над водата не, по вода трябва да минаме. Да бе. Под вода, не под, а по вода. Еми, като и силиш, не така се ракна, като и силиш. Забранено е, не разбрави. Ако паднеш. Ако не паднеш, може. Ако го прелетиш, може. Има логика. А и това е знака за ферибот. Внимание. Това е знака за ферибот. Да. Това не изглежда като внимание, хубав ферибот. Знак. Внимание, ферибот. Това означава внимание, там има рампа и не се хвърли в реката, според мен. Внимание, ферибот. Давай. Давай, като оставим картера, че видиш, давай. Ега ти якото. Гледай, бе, бате. Качихме алфата за 900 лева на вода. Кво? Минчето. А тук ли му е правата тръба? Ако минчето вика. И сега ховерно потъне. Ще те светне нещо. Какво? Това ако се лаби. Аз съм тръпнал ръчната. И зато да ни бутне в реката, а?
Дай, гледай сега какво направи. Бълбук. Стига, Войче, стига. Стига, така е добре. Ако гръмне гумата на камиона от нас, ще остане само дървения вулан. Ще плува по Дунава. Ели, той не е дървен. Това ще плува само топката. Само топката. Може да я намерят на морето. Хората до година. И ти от хотел Доби ще кажат: я, тия не ли беха на гости преди 3 часа? Да. Виж лодка. Лодка, бе, това е като фургон. Фургонче, бе. Това е фургонче. Отива при патките на острова. А то отзад, ако му изпусна спирачките, ще плуваме. Той май ни подпре. Не. Дреме ти. Ще му кажеш нещо. Няма явно на този тук, като че би пъти не мозгънат. Сега ще го наритат да влезе. От Румъния дойдоха 2. С нас се качиха 10. Мътка, това е набор на Радецки. Радецки е Бонов. Поне ако потъне, не трябва да оправяме повече. Движиме се, бе! Дясно на борт. Боцман! Въжетата дигай, бе! Дигнал съм ги, бешпан се движи, бе, дигнал съм и котвата. А би трябвало течението да е на там посока морето. И започнахме да се движиме доста бавно. Дали може да си издавиме тук? Власите се дават края на Дунава, ама ние не сме власи, така че няма проблеми. Той не знае какво е вази романето. Плюс това си е затворил джама и най-вероятно или гледа порно, или спи. Ама твоята кола не вози така меко като лодка, а? Направо не се усеща нищо. Ако клюпнем, ще имаме повече въздух. Няма как да клюпнем, бе. Това е лодка, която е купена от Германия през 47-ма година. Била е личната лодка на Хитлер. Да. Се сдахме! Че почна да се друсне, викам какво стана умрелия, той е така ламарината отдолу. Добре, бе. Колата почна е така да правя, то ламарината е такава нацепена. Букурещ, 120 км. Че се от водата. Тира. Офис ферибот. Минахме тук на границата. Весело беше. Имаше падни стани. Отвори капака. Вика Алфа Ромео. Викам даве, GTD. Къде отива? Трансфрендран. Чаветата се къпат. Те хубаво се къпат, ама нещо ни умре интернета. И нямаме ново GPS. Пишеше Букурещ, че тръгваме натам. Знаеш ли как е крава на румънски? Кравиня? Не имам никаква представа как е крава на румънски. Не знам една дума на румънски. Не мога даже да импровизирам. Отива, като се опитам, отива на към полски. Това сигурно е да не те заслепяват нощеска. Okay.
Аста, не всяки туч, не туч. Но и туч, ради фонта е диференца. Не е лошо да обясним на драгите зрители, я верно към Шаренград. Къде отиваме? Трябваше да минеме през Букурещ, да минеме да видиме парламента, има една арка като в Париж, обаче нямаме време. С ферибота се позабавихме, в момента е 4 часа, а имаме резервация за... Кво е това? Това е някакъв за... Къв, как се казва? Ритейл центрове, както и да е. Отиваме в Басков, там е квартирата, оттам и започва пътя на Top Gear, трансфер гараж и стига до Сибил. След 1 км напуснете надясно. Стига до Сибил и дано да е интересно. Гледай това как бучи. Трябва да се буди. Напротив, ми падне седника. Много хубава тая румънска магистрала, ама остава и да я довършат. Напред е докладвана опасност. Много говори, бе. Дръжте в тясно. Сега сме в... Замълча, за малко и прикма обратен. Къде сме, Митю, според тебе в момента? Пещи, питещи, пеещи. Не знам, пещи или какво е. Продължаваш тук. Дръжте в ляво. Мисли бързо, мисли бързо. Дръжте в тясно. След 200 пиши, метра. Че сме спрели. Да, не, аз просто да... Дръжте в тясно. Много станахме трима говорещи в колата. Между другото нещо отзад стана и сега задира дори на най-малките бабуни. Предполагам, че изпусна амортисьора. Ето са тук. Ето тук няма такава бабуна. Но дори при по-малка е такава по този път гумата задира. А колата не е чак толкова натоварена. Има дрехи в багажника, една гидора и камери. Да, ето за това става въпрос. Амортизьора ли да е това? Сигурно. Какво друго да е, да е щупена пружината. А така, така като разлюлям колата... Не ще пукна тази пружината. Не люлям много. Това е, това е мястото за румънския тимбилдинг. Дали? Некви от талашит бараки. И толкова ни е бюджет. Гледай, калена къща. И тук си то оставиме тебе. Дали не е това там? Не знам кое. Близо сме. А, тук става по-добре. Стигнахме целта. Да, нека от тия работи. Предполагам, че те това. Не, това е с басейна. Това е с басейна, Митю. Има истински басейн, ето. Това ли е? Има ли басейн? Де да знам, има някакъв. Че е добър. Много красива дача. Митю, оправи ми колата. Какво е? Диагностицирай. Ти си майстор. Аз го гледах амортисьора. И не е омаслен. Тампона ли е в багажника? А? Това наред ли е? Наред е, бе. Не мога да пипам хома, но наред е. Ми на пръв поглед не изглежда нищо щупено, не знам какво става. Но нещо много леко сгъва. Да. Не е там по-намортисър е празен. Газов е празен, това няма. Е нищо да е, въпросът е да ни прибере.
Да, ама като ни прибере, трябва да я оправим. Нека погледнем ориентировачно колко пари са частите за задния мост. Който следи канала, знае, че на Teauto.bg има всякакви нови части и консумативи с отстъпки до 25%, като може да използвате и този код за допълнителна отстъпка. Предполагаме, че проблема е в амортисьорите. По-евтините са като пълнители и те са за предния мост на цена от 50 лева за най-бюджетните. Само че за задния мост са по-скъпи. Там най-евтините са по 106 лева. Аз и без това обичам да слагам на спагети марели неща. Последно купувахме по лоска на Алхамбрата за Митио. Е, който иска на Билштайн са по 200, има и жълт за 639 на брой, конито е 741. И този път на Теауто не липсва голям избор. Попаднах на едно видео, в което обясняваха, че може от скъсани ударни тампони пак да задира, но надали е от това. Като се разглоби, ще разберем. Само ориентировачно направих един списък с почти всички части за задния мост на 156 комби, ако трябва да се сменят. Най-бюджетният вариант е 829 лева, което не е малко, ако си правиш сметката да го слагаш на кола, която си купил за 900 лева, но от друга страна не е много, при положение, че една въздушна възглавница за Е-класа е 1700. Абе, има много начини, ако решиш да се самонавиваш. Искаш ли да ти кажем още нещо забавно? Имаме си рапитка. Не питаш. Оставили ли са ни 600 грами? Значи ще правим коли, ще ни оставили 600 грами. Ами тебе ще остават седмица за спирачките. Сега ти отгоре ли че спиш или долу? Според мен това няма да ти издържи. Да бе. Това ме притесня дали няма да ми издържи мен. Ей, пробвай го. Да следим със съсед него. Митио Крика каза да не вадиме рапитката, така ще е да си е добре. Извади. Какво ме приха тия кучляци, бе? Извади. Нали знаеш, че ако направим гумата, ще ни спусне или на някоя планина, или на магистралата. Тук е яко между другото. Умалата, така по-отзад. У Филиповци, румънското, си направи хората хотелче. И то не е едно, има доста хотели. И натам се строи още. За първи път виждам хотел с куче. Абе, ако ни изпусне гумата при мечките. Абе, колко градуса е? Чай да зареди компютъра. 34 км. 34 градуса. 6 градуса е. Импеданс. И сега ще запали ли на 6 градуса. След малко тръгваме. Пътя всъщност се казва DN7C Трансфер Гараж Шан. Трансгараж Шан. Може да намерим някой румънец и го питаме как казват румънците на Трансфер Гараж. Само че са супер кисели и не знаят английски. Кажи нещо бе, правиме контент. Нещо! Хело! Трансфер гараж? Трансфа гараж? Да. This road. Thank you. Моля? А how you call it? Трансфа гараж? Раите. Раите. Това сигурно значи права, но... Добре. Значи ако има мечки, брат, на там сме. Нали мечки трябваше да имаме? Тво чакат тия кучета? Тво достана от мечката? Събират камъни. Тво достана след пациента на мечката да го дадат? Е, те по принцип мечките обичат кучета за закуска. Долу имаше знак Ахтунг мечки. Ахтунг, Ахтунг мечка. И сега как ще пикаш? На отворени врати. В движение. Ааа, мечка бе, мате! Мечка. Лиценци! Да ходи ти по-близо, не сещаш, че майка му е тука някъде. Добре.
Добре, бе, тия хора осъзнават ли, че тук може да има и голяма мечка? Да, излезнала от голяма мечка. Айде, отиде си мечка. Фана го срам. А, ти се разхождат, излезнаха всичките, една тумба. Идва, идва големата мечка. Къде идва? Айде пипни го. Айде пипни го ти. Ти го пипни. И смееш да пикаш. Ма не затваря вратата. Айде, чао. Ще храним ли тази мечка? Е, как бе? Ние сме... Авто Бриджит Бардо. Само да не ми откапе носа, докато отворен джама ще се такова. Ама той има и кученци. Кученцето да не го изяде мечката. Ето меч, ленце. Ти си има приятел кученце, бате. Не съм сигурен, че са приятели. Кученцето искаше хлеба, ама. Да, да. Яко. По принцип мога да до... Айде сега да си ходим. Чао, чао. По принцип мога да доходим, ама не сме. Не бе, човек, можеше да докарам още по-близо с храната, ама не, не е окей. Що? Защото е шибана мечка, бе, човек. Вътре, ти си вътре. Тя може да ни изкара, какво си мислиш? Да, бе. Да не е пожарни кар, бе. Искаш ли да тук сега ще сложим една снимка, да видят хората мечка без козина, как изглежда? Е, бай, така е, мечка без козина. Да видиш как изглежда. Все едно е от четвъртия кръг на ада. Това ако реши, може с два шамара да ти извади червата. Затова не трябва се... Тук излизат хора, разхождат се. Нормални ли са, бата? Това е диво животно. Тук каквото и да правиш, се задача, попадаш в един момент. И за сега още не сме виждали интересни коли по този път. Може да ходиш да се сприятелиш с тях. Митю, тия пасат. Гладни си. Дай им цигара! Добре, май спусна и други. Ма стъпион. Да бе, без амортисьори може тази кола да завива. И ако сломя гуми от лагерница. Много смешно. Много, много смешно. От мечка. Или от кучетата долу. Оо. Дили майко. Метра. Тимбилдинг по-добър ли е от морето? За сега. Ето ги италианците с мерцедеса. Явно мечката не ги е изял. Още са живи. Мечката не ги е изял. Може па аз да съм в грешка и това да са... Вегетарианки. Вегетарианки, питомни меченци. Мечки, вегетарианки. Да. А тя... Метални въжета, дали могат да задържат нещо? Да.
качва по-доброто мантинела. Алфа, могат ли да знаят? Мантинела е като такова за кипсокартон. Куде е профил? Да. Най-високия път в Румъния. Това е втория по височина. Що ми си той е другия, че кой метър? Не, той е по-хубав. Най-високи. Той е по-хубав. Да, готин е. Интересни работи. Хало! Хало! Ей така мечките да знаят, да не ни закачат. Платили сме си таксата. Каква меца! Обаче са на границата, ти ще обясняваш какви са тия три шишета, не е написано. Сироп е. Сироп. Навънка е 4 градуса. Вътре 23. Ние сме за зимни гуми. Между другото, тук повечето коли са за зимни гуми на тия дето бачка тук хората. Па те не се знае кое завали с него да може да се приберат. Цел след месец-два затваря пътя. Так, обаче моля ни чистиме после. Та да си прибереме, па ще изчистиме. Диди майко. А на долу път е пълни. Е така е. А не мога да гледам, човек. Ето кой би снимал. Това ще би снимаш такова. Снима на долу път. Не, уникално. И сега да каже хръс. И да остане колелото тук. Не, да каже хръс банкета.
Имаме блокирало колело. Диска е син. На мене ми засмърдяме Феродо. А не сме давали газ, само на едно място давал газ по-силно. И... спрях по-рязко. И след малко замириса на Феродо. И аз му казвам, смърди на Феродо. Не, вика, това тук е тиня. Да, да, тиня е. Ма че е, тя колата не е. Държа. Ще покарам нагоре без спирачки да видим дали ще охлади. И поне вече не пуши. 500 метра съм ми дал газ и ги нагазих спирачките. И после я пуснах на тука, може би 3-4 км на скорост, не съм я държал на спирачка. Какво стана, не знам. Джантата не жака по принцип. Но като слязох, от апарата излизаш пушек и диска е синкъв. От другата страна синкъв ли? Като монтирахме дисковете и накладките, нищо не задържаше, нямаше и... И той е синишкъв. Малко съм преярнил спирачките горе. То не може и да даваш газ, тук събота, неделя е фрашкано с хора. Здрасти, деде. И си си след такива най-обикновени коли и ходят да си едат кебабчета горе, много е яко. Не съм наистина, просто за видеото след като изпреварих Opel-а, 500 метра съм ми давал газ, максимум. Ако изкочи мечка, какво прави бе? Нали си ти приятели, цел сутрин ги храниш, нищо няма да ти направят мечка. Да бе. Може да излезне мечка автомонтьор. Спири. Е, нека да задържа много. Не. Да, е, бе! Да, е, бе! Ние ако прибереме волана, добре, че... Тебе карай там, бе, Гидор, имаме че. Че си свалиме волана. Че си свалиме волана. Че си свалиме, а никой ни прибере. И ще оставим тук атракция, мечките добре, да се че... катерат. Натискал от 20 минути. Докладвай. Как е температурата на диска? Това е по-стен от десния. Те трябва са лед. Е, не са лед, но... Пипат ли се? Пипат, то се пипа, то се пипа. Задържаш малко и след малко загрява. Елайте би, рускини. Само рускини ни трябва да седнат отзад, да изтъркат гумите. Спуснахме се, нищо не пуши, нищо не смърди. Рапитката държи въздух. Така че се прибираме. С такова задръстване не съм бил. Пипнася! С такива... като затъне. Бегай бе, Шаро! Бегай бе!
Как ще сваляш джама? Батката е сосна. Добре, аре, метни един хлеб. Какво да иде метен хлеб, ако хлеб има? Може да погариш. Чакай, стой. Айде, отворих ти прозореца. Ето е една интересна кола за целия ден. Тук ако излетиме и си решаваме всички проблеми. Няма да правим алфата. Няма да правим алфата, няма да правим нищо. Вече покой. BTV новините. Ютубър и брат му храниха мечка с хляб, след което скочиха в пропаст. И сега държавата отказва да събере тленните им останки. Да ги смете. Да ги изрине. И че останеме тук фусил. Че изсъхнеме и че ни снимат. И ще казват, ето, това са тия от България с алфата. С сините дискове. Хай. А така спри ни да ни падне и на нас на главата. Хайде бе, господин полисмен. Пусни ни да си ходиме, знаеш ли къде трябва да се приберем. Браво! Добре го направихте. Имате цели 3 мозъчни клетки полицейски. Как минават от тука? Осторожно. Така като гледам следите от гуми по преградите, не е много осторожно. Никой не го интересува за твоите зелени шишета. Не знам, ти се беше предизвил тия шишета. Е, то на ферибота, това какво е? А това какво е? Я отвори капака, отвори туха, отвори там. На ферибота на 100 години веднъж виждат някой с кола да минава по ферибота. 47 литра, 762 км. 6 и 100. Ека, смарт карта имаш ли? Казвам, не. Какво трябва, за да си изкарам смарт карта? Ами че трябва да влезеш на изтеглиш приложението и да ти дадат точки. Викам, добре, чао. Ам че що питаш тога, като не искаш? Викам, щото ми е интересно. Я знам, искам просто да разбера. Не, искам да поддържам разговора. Да, си говорим. Си говорим, че ми е скучно. Да. Oh, look, an eagle!